Здравейте хора, днес ще играем в PvP България и това ми е хомето. Така, сега тук съм направил нещо като честно. Ето него тук честове. Не съм го довършил още с белите, ето тук пише дърво. Нека сложа дърво. Тук пише Арс. Кога каже това? Такива руди английски. Да, тук има руди. Всякакви, които видиш. Тук има руди. Стоя, не ми трябва тук да сложа. Трябва особено да се изпече. Добре. Ще се изпече. Така. Добре. И сега ще направя едно ревю. Да. Така хора, когато съм готов, ще се върна за ревюто. И така хора, отново съм тук. Да, отново съм тук. Спан е доста добър, имаше, нали, днеска го такова, беше Коледен, но сега си го направиха. Нещо като да. Тук има крафтинг тейбъли. Сега ще ви покажа първия ларп, кой е. Първия ларп е Chest Finder. Така, сега може да ти ще ви кажа какво е Chest Finder. Така, ето тук, като ви пуснат и вие трябва да търсите честове, в които има неща. Следващия ларп е евент. Ларп евент. И да, ето тук се правят всички евенти, т.е. чест евентите, всички. Тук се правят чест евенти. Тук има буклук. Тук има да, тук се правят евентите. Кажете на YouTube. Така. Сялар. Сялар Providence. И както виждате, тук, като ви пуснат, натам има лабиринт. Натам има лабиринт, следващия ларп е Ларп Недър. Така, отиваме на Ларп Недър. На Ларп Недър има и PvP, след като се махнем от тея. Да, аз умрях по най-тъпия начин. Да, Ларп Недър, видяхте го. Следващия ларп е PvP. Ларп PvP, да, телепортва ви тук и като изгледнете има PvP. Сега ще ви покажа в дупката. Ето дупката изглежда така от предишната. Както виждате, ме набиха. Както виждате отдолу. Следващия ларп е Ларп Ранг. Мисля, че Титан е най-скъпия, не знам, но сега ще видим дали е най-скъпия. Първия ранг е VIP, който струва 2 лева и 40 стотинки SMS. Той има командите тъпа, баг и кит VIP.
има 3 хомове, чат кълър и да влиза в пълен сървър. То трае 3 месеца това. Следващия ранг е елит, който струва 6 лева, нали SMS, 6 SMS, 6 лева. Има командите EX3, Feed, Eat, Repair, Repairal, Workbench, 5 хомове, има и Kit VIP и Kit Elite. Има Clear Inventory, има Hell. И тук бонус. Тук бонус ви дава 10 Bedrock, 10 диаманта, 20 енчантни бутилки. Трябва да се празен инвентар, когато се купувате тези неща и трябва да сте вътре в сървъра. Така, следващия е War World. Да, следващия War World, който има командите EX3, Infs, Energist, Head и 9 Common Kit Warlord, Kit Elite, Kit VIP. Бонус ви дава 32 Bedrock, 32 диаманта и 64 енчантни бутилки. Трябва да, тук пак да предупреждава. Следващия ранг е Легенд, който струва 18 лева. Командите Excellent е Top, Near Spawner, Pig, Cold Chicken, Mushcall. И сега 15 хомове, одебелен префикс, Kit Legend, VIP Elite, VIP и Kit Warlord. Така, бонус 64 Bedrock, 64 диаманта, 128 бутилки, енчантните бутилки. Следващия ранг е Титан, който е най-скъп. Така, Титан, който струва 24 лева, безкрай хомове, одебелен никнейм, префикс, одебелен чат, Кит Титан, Кит Легенд, Кит Warlord, Кит Elite и VIP. Бонус 128 Bedrock, 128 диаманта и 320 енчантни бутилки. Бъдете... Да, тук пак продължават. Това е от Warp Rank за сега. Не за сега, но той свече вече, но... Сега е Warp Snake. Warp Snake. Тук правят снековете, виждате как изглежда. Това беше много. Следващия Warp е Warp Tombola, за която аз се записах. Нямам кога ще я изтеглят, но много да е наскоро. Ето тук. И трябва да споделите, да харесате, да се абонираш, да ви даде толкова, ако изпечелиш. Не е задължително да се сподели, но да. На другото е важно да се хареса клипа, да се абонираш. Да. Аз съм се записал. И да. Така, следващия Warp е Warp Trade. Warp Trade. Нека ви покажа по-бързичко. На Warp Trade, да, тук може да си трейдвате. Идвате ето тук, сега. Идвате ето тук, примерно един човек и другия там. И така си трейдвате стабилничко. Следващия Warp е Warp Wild. И да, Warp Wild, тук ви пуска и отивате примерно на там и играете и да. Следващия Warp е Warp YouTube. Да, следващия Warp е Warp YouTube. Ето тук, сега ще ви покажа какво трябва. YouTube. 600 плюс абонамента. Канал на сервера Owner Crossfire BG. Втори, активност, гледания. Трето, пишете на Crossfire, ако имате тези. Чао, така. Да, това е.